Премиерът Пламен Орешарски смята, че основните показатели на държавата не са влошени спрямо миналата година. На среща с председателите на Българската стопанска камара и на Асоциацията на индустриалния капитал, премиерът е изразил мнение, че проблемите в редица сектори не са функция на последната година, а на по-дълъг период от време. Той е подчертал, че основните ключови макроикономически и финансови параметри не са влошени спрямо миналата година. След срещата с Орешарски, председателите на Стопанската камара и на Асоциацията на индустриалния капитал заявиха, че премиерът имал няколко варианта за промени в бюджет. Вчера президентът Росен Плевнелиев настоя за актуализация на бюджета заради изоставането на приходите.